Риби. Мистиката на съзнанието и морето на душата. Символика на риби. Вода. Последният знак на зодиака, символ на емоции, интуиции и подсъзнателни процеси. Двойният образ на рибите отразява вътрешната противоположност между реалност и духовност, индивидуално и колективно, водеща до трансформация. Планетарни управители. Нептун. Мечти, мистицизъм, състрадание, сливане, интуиция. Юпитер. Философия, разширение, смисъл и глобална мъдрост. Архетипи, мистикът, лечителят, жертвата, артистът, пророкът. Основни принципи на риби: сливане и интеграция, усещат света емоционално и интуитивно, нерационално, емпатия, канализират колективното несъзнавано, усещат емоциите на другите. Мечти и илюзии, използват символични светове за справяне с реалността. Жертвоприношение и служене трансформират страданието чрез състрадание и творчество. Разширение и духовна перспектива. Юпитер дава оптимизъм, философия и смисъл, надхвърляне на личните ограничения. Механизми на психиката, интуиция и символизъм, разчитат света чрез съновидение, изкуство и архетипи. Проекции и огледало показват както собствените несъзнавани страхове, така и сенките на другите. Емоционално сливане и състрадание, способност за трансформация на чуждата болка в помощ или творчество. Трансформация чрез мистицизъм и творчество. Емпатия плюс въображение равно на личностна и духовна трансформация. Юнгиански прочит на рибите. Сянка. Рибите, като последен знак на зодиака, обитават дълбокото несъзнавано. Техният вътрешен конфликт е между съществуването в реалността и усещането за отвъдното. Често в рибите може да се срещне желание за сливане с колективното, разтваряне на личната идентичност в морето на общото несъзнавано, интеграция на противоположностите. Процесът на индивидуация е изключително важен за рибите. Трябва да създадат баланс между мечтите и реалността, между личното и колективното съзнание, за да избегнат самозабравянето и прекаленото потапяне в мистицизма. Трансформация чрез състрадание. А в юнгиански план състраданието е мощен катализатор за интеграция на сенките. Рибите имат силата да помогнат на другите да се изправят срещу страха и болката си. Често това отразява тяхния собствен път на изцеление. Психологическо развитие и уроци на риби. Слабо структурирано его. Лесно се губят в чуждите нужди и понякога забравят да се грижат за себе си. За рибите е важно да научат как да поставят граници без да губят състрадание. Граници и самоосъзнаване.